Представете си, че сме във вода. И представете си, че едно фотоуко под водата ви снима ето така. И това се случва в минутите за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов и ще разговарям с Юлиян Недев. Какъв приятен повод да кажа здравей и добре дошъл след едно невероятно фотографско приключение, и то подводно. Изложбата "Те на нариве, подводен рай" фокусира вниманието на културната общественост не само на Варна, а и на България. При това в историята на фотографията в България се оказва, че Юлиян Недев е първият подводен фотограф. Явно има много въпроси, много натрупани откровения. Откъде да започнем? От началото на твоята фотографска кариера или от последната изложба, да връщаме лентата назад? Първо да минем малко назад. Баща ми е първият подводен фотограф в България. Аз съм негов последовател, като започнах да се занимавам през 1991 година с фотография, фотографиране на модели под вода. Това да си го обясним ли с факта, че си варенец, че умееш да плуваш, и дълдисвайки до дъното на водата, решаваш, че това нещо трябва да се види, трябва да се фотографира. Да, това е основната причина, че тези красоти, които аз мога да видя под водата, исках да ги покажа на хората, които нямат такава възможност. И освен това на мен ми харесва плуването, гмуркането. Това е за мен една страст, която е останала в годините. Но хора казват, че това е виш фотографски пилотаж. Да, подводната фотография по световна статистика се води като втората най-опасна фотография след военната фотография в света. И за да не бъдем голословни, ще помоля колегите, докато разговариме, да пускат кадри от тази изложба, защото снимките са фантастични и ако някой за първи път гледа, ще каже, това е фотомонтаж, не е възможно това да се случи. И така, този подводен рай, който открих в "Те на нариве", не е случайно, доколкото знам, това е район, в който много често фотографи отиват и правят своите неповторими подводни снимки. Да, точно така е. Мястото е уникално като природа, така наречените острови на вечната пролет. Времето е винаги доста добро и в морето се виждат големите и така красиви животни, които в други морета не могат да бъдат видяни. И тъй като този апарат е много специален, има прожектори, да, които осветяват и превръщат подводната нощ в ден, точно така, улесняват снимките. Да, без тези светкавици, които имат и осветление вградено в себе си, камерата не може да улови това, което е долу, защото на определена дълбочина част от светлинния спектър се изрязва, почва да падат различни част от спектъра светлинния и става синьо-зелено. И ако няма тези светкавици, които да осветят обекта, няма да се получи така прекрасно, както се вижда на снимките. А то дали ангажирахте този район за снимки? Доколкото знам, винаги трябва да има екип с вас, които да осигуряват и с въздух, и с обезопасяване. Да. Мястото има няколко дайвинг центрове, които предлагат подобни услуги. Ние се насочихме към един. Собственика се оказа много, много голям любител на подводната фотография и ни съдействаше 100%. Хавиер Раседо. С него той беше като много пъти като втори осигуряващ водолаз с нас, тъй като бяхме на пределни дълбочини и трябваше да има двама осигуряващи фотографии. Водолази. Единия да работи с модела, другия да следи цялата група какво се случва. Така че с този дайвинг център и конкретно с този човек почти през цялото време работихме. Той ни показваше хубавите места, водеше ни с лодка до там, слизаше с нас под водата, логистично наподготвяше. Беше да, но има и опасни подводни животни, морски животни. Има, да. Много хора са умирали от скатове. В един от кадрите фотомодела почти се прегърна с скат. Да, по принцип скатовете са опасни, но тези, които живеят там, са доста дружелюбно настроени към хората, тъй като това е една туристическа дестинация, където много водолази влизат на ден и ги хранят с малко рибка, малко парченце, сепия или нещо такова. И те са свикнали в определен участък от деня, идват и очакват да бъдат нахранени. И всъщност те много бавно се движат, без резки движения. Все пак това е диво животно. Може някой без да иска да го удари, то с реакцията си на защита да направи нещо. Това всички водолазни центрове го предупреждават преди влизане. Но до сега поне
много дълго време нищо не се е случвало, защото те са много добре разположени към хората. Тъй като са автор на тази изложба и Пламена Милева, вашата съпруга, вашата творческа половинка или муза, и за нея се говори, че дня е бързо развиващия се подводен фотограф. Юлиан ли е виновен за този бърз напредък на Пламена? Не. Отчасти аз. Просто аз малко технически помогнах с това да навлезе, но тя си го има творческото заложено, тъй като тя е художник по професия и освен това тя снима и отпреди това. Преди 5 години и половина, когато се роди нашия син, тя го засне, беше на 3 месеца и тя в един басейн го засне, направим първата, също своята първа подводна снимка. И оттам нататък, предполагам, разбра, че това е вече за нея фотографията и оттам нататък с всеки месец напредваше много бързо и в последните 2 години има много международни участия и награди на световни конкурси. Като великолепно. Да. И хем твоя ученичка, хем твоя музик, хем твоя съпруга. Да. Колко много неща не веднеш. И освен всичко друго, в подводната фотография, особено с модели, няма самостоятелен фотограф. Има екип. Фотографа си е фотограф, той е автор на фотографията, но ако не се работи в екип, техническа поддръжка, осигурителен водолаз, модел и фотограф, това е най-малката клетка, която би могла да бъде, не може да се получи. Имам специални акценти в днешното интервю, да, защото една от снимките е световна знаменитост. Искам да покажем нея и да коментираме и модела, и дълбочината, на която е направена. Ето тази снимката. Тази снимка е направена на един от символите на Лос Кристианос. Това е Мадоната с младенеца, която е потопена от общината на Лос Кристианос, Тенерифе, на 33 метра. Как е възможно на такава дълбочина модел да издържи? Значи, тук има няколко особености. Първо, преди да въобще да решим да снимаме с модела, аз и Пламено отидахме, за да видим мястото, как е като дълбочина, течение и така нататък. Съветваме се много с дайвинг центъра, с който работим, в коя част на денонощието трябва да се ходи, да се отиде до там, за да няма прилив, отлив, да няма силно течение. След това, с много, много внимателно направихме прическа, грим и така нататък. Всичко това с подводен грим се прави, това всичко го прави Пламена. И от лодката много бавно надолу слязахме. Да, аз държейки модела, тъй като фотографа на тази, това е Пламена Милева, аз поддържам модела, слязахме до статуята, тя седна до нея, като им се има в предвид, че тя има 6 кг баластен колан на себе си. Тя не може практически да излезе, ако някой не я изведе от това място. Тя клекна, аз и оправих роклята, сложих и под роклята от страната, в която не се вижда, сложих една малка 3-литрова бутилка с дихател, с акваланг към нея и се отдръпнах. От там нататък Пламена започна да снима. В момента, в който тя си вземе хубав въздух, оставя регулатора под роклята да не се вижда и прави тази стойка, Пламена снима 2-3 пъти, тя се взема въздух, след като, тъй като това е пределна дълбочина, 32 метра и 70 см, сесията трябваше да бъде да приключи на 12-та минута, тъй като влизаме в така наречената декомпресия, което по правилата на Лос Кристианос е забранено водолази да влизат да влизат в декомпресия. Затова от другия ни осигуряващ водолаз Хавиер Раседо, той ни даде знак и всъщност ние успяхме за около наистина 13 минути да приключим 13 минути нещо, да приключим цялата сесия и вече да сме тръгнали нагоре. Като в този момент аз отидах до нея, тя ме хвана за ръката и с общ въздух двамата бавно-бавно излязахме до лодката. Нямаше някакви ексцеси, някакви неприятни моменти? Да не стигне въздуха, да не се подаде на време мущука с кислород? Тази сесия не. Тази сесия беше много, много добре подготвена. Те всички сесии бяха, но някой път се случва. Имали сме случай, в който тази малка бутилка, която използваме, поради силното вълнение, в един момент на една скала бяхме на около 9 метра, дълбочина на друга сесия. И в момента, в който Пламена снимаше, аз стоях до модела, бутилката се изниза и падна на около 13-14 метра долу. Естествено, аз съм подготвен за това нещо, че може да се случи. Имам два регулатора. Веднага резервния регулатор го дадах на модела
и продължихме снимките, още няколко кадъра и след това тръгнахме към повърхността. Имам и видео от тази изложба. Нека да видим, колеги, пуснете видео. И нека да говорим повече за този испански модел. Кое е това момиче, което се съгласило на тази дълбочина? Джесика. Джесика е един прекрасен човек. Първо е човек. Тя направи всичко възможно това да се случи. Значи, ние намерихме в третия месец. Запознахме се, казахме на няколко места, че искаме да намерим жена, която да снимаме. И след като ни предложиха това момиче, срещнахме с нея. Още една среща, направихме един тест в една пещера, който се оказа доста сполучлив. И оттам нататък те двете с Пламена започнаха да работят по изразителност на лицето, по движения, с художествени движения, с ръце и крака, задържане на въздух. Направихме няколко тренировки в басейн. Само да уточня, че това момиче е дайвмастер. Това момиче води туристи под водата, работи в дайвинг център и води туристи под водата. Това не е случайен човек. Нали? Тя, освен всичко друго, го умее. Това е Джесика. И всъщност тя тези всички неща, тя ги знае. Единствено не знаеше начина, по който да позира. След като направихме няколкото опита, сложихме едни лещи. Тя почна да използва лещи, които Пламена беше осигурила. Това са много специални лещи за гледане под вода. Да. Те не са... Те играят ролята на подводни очила. Но, да. По този начин изражението на модела е добро. Няма предварително маска, която да остава следа на лицето. И тя вижда всичко, което се прави. Ние, вижда нас, вижда фотографа, може да ни даде знак, вижда къде е бутилката. Това много... И оттам нататък започна серията от фотографии, които ние направихме с ним. Следва, че гледам нещо фантастичен. Да, това са останките на един кораб на Кундесито на 18 метра дълбочина. Където, ето, тя се чувства просто като в свои води. След като вижда, малко в горния ляв ъгъл се вижда бутилката, която я чака за тръгване нагоре, когато вече тръгнем. Аз стоя отстрани и когато тя ми подаде знак и давам въздух, за да може тя да се раздиша, казва окей със знак, аз се дърпам от кадъра и Пламена снима. Това е част от една фотосесия. Великолепно е. Да. А това са създателно потопени кораби или... Не, не. Останали от... Останки, да. Останки от кораби, които във времето са станали туристическа атракция за Тенерифе. Те са 5-6 кораба. Това може ли да се направи и в Варненското крайбрежие? В Варненското? Може да се направи, да. Имаме такива кораби. Но тук става по-трудно, защото по-трудно може да се умери време. Първо, времето да е добро, второ, да не е мътно. Да не е студено, защото това нещо изисква... Да няма подводни течения. Да, в България няма толкова силни течения, но въпреки всичко това не е нещо, което трябва да се изпробва. Има няколко места, където може да се направи. Имаме такива намерения да направим нещо такова. Открита на 20 януари, тази изложба ще продължи до 1 февруари. Да. В Градската художествена галерия. Но аз съм убеден, че тази изложба трябва да обиколи не само България, а и Европа. Какви са намеренията на вашия екип? Ами, за момента имаме желанието, преговаряме за Бургас, София да изложите и евентуално, ако можем, някъде навънка да я покажем, защото мисля, че това, което показваме е уникално. Аз допускам, че имате още кадри, които не сте показали. Да, да, имаме много, но на идеята на тази изложба беше да покажем всичко, което сме направили на Тенерифе. Защото нашите фотографии, които направени преди това в Египет, в Червено море, в Израел и така нататък, също има невероятни фотоси, също с модели и на природа. Но тази изложба беше конкретно, за да покажем през тези 8 месеца какво сме направили на Тенерифе. Юлиан, какво ти изкушава още? След като си натисал с подводната фотография, ти си снимал на толкова много места. Кое ти изкушава? Къде не си ходил още? Какво искаш да покажеш? Много неща. Примерно искам да отида да снимам на големия бариерен риф в Австралия, но живот е здраве и там ще отидем да снимаме. Хората май не умеем да уважаваме подводния свят. Да, това е един голям проблем, който, за съжаление, го виждам навсякъде по света. Го има не само при нас. Има едно верую, казва се, не
не вземай нищо със себе си, не оставяй нищо след себе си в морето. Морето трябва да бъде такова, каквото си влязъл, такова да бъде, когато си излязъл. Защото много често ни идва от после, казвам, виж какво стана. Това море е едно и то е завинаги, поне в нашия съзнателен живот, ще бъде само то. А във същото време успяваш ли да подготвиш бъдещи фотографии? Помагаш ли на млади фотографии, които още не са натиси с обектива, пък ама ли за подводната фотография? Да, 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 помагаме. С Пламена Милева двамата ще имаме в няколко града лекции на тема подводна фотография, запознаване с подводната фотография, подводни техники, като съвсем първоначално ниво с фотосколварна. И всъщност по този начин има хора, които много искат да разберат, да видят как се прави това нещо, даже защо и да не опитат. Няма нищо против и точно това е целта на тези 5 лекции, които в различни градове на България ще се водят с цел запознаване с подводната фотография. Иначе ние след като се върнахме, започваме пак нови проекти, които всъщност ще почнем да реализираме от април месец нататък. Криноска лякра, няма ли изкушения, които да покажете подводни? Да, Северното Черноморие има много хубави места. Наистина, Тюленово, Камен бряг. Това са места, където има малки подводни пещери, има скалисти, където е много хубаво, наистина. Това е едното нещо, което искаме това лято да направим. Да направим малко фотографии в Северното Черноморие. В Южното имаме доста, но Северното ни е сега като приоритет. Ще го преоткриете. Да. Тъй като има различни марки фотоапарати, не говорим за... Да. Тези марки. Апарата, който си донесъл от най-елитните ли, от най-хубавите? Да, това е най-висок клас камера. Цената, ако не затруднявам и ако не е тайна? Не е тайна. Според мен е около 14 000 лева струва този комплект, който виждате тук, но това е наистина върхов клас. Няма смисъл в хора, които не се занимават, нали, професионално, да. Просто има неща, които могат да се вземат на много пъти по-ниска цена. Това е наистина върхов клас, защото първо ние влизаме на доста големи дълбочини. Освен това искаме да можем да правим доста корекции под водата, където много динамично се изменят условията в един момент, докато започнеш да снимаш нещо. И тук възможността да настройваш всичко на фотоапарата, както би го правил на повърхността, това улеснява. Освен това, издръжливостта на налягане, тези професионалните модели, не говоря за конкретно за този, за всички са 60-90 метра. Нали? И освен това, много мощни светкавици, за да може наистина това, което е долу, да бъде... Да се превърне в ден. Да. И да видиш цвета, да видиш формата. Точно така. Да. И да не изпуснеш мига. Да, точно. Това ли е закон Божий за фотографа? Да не изпусне мига. Ами, тук са в нашия вид фотограф, който снимаме, наистина има моменти, които един път се случва. Определена риба по определен начин минава през някакво водорасло, което е на фон. И то, ако не я снимеш или когато я снимеш, даже виждаш, кажеш, Боже, как мина точно на това хубавото място, така че да се откори. За модела е също. Има много движения, които той прави. Затова камерата трябва и да може да прави 2-3 кадра много бързо в рамките на 1-2 секунди. Нали? И когато в нашите условия, не? За да може наистина да избереш кадъра, който да бъде. Тези неповторими кадри, които показахме, потвърждават още веднъж това класическо верую. Красотата ще спаси света. Убеден съм, че и ти си убеден в това. Да, естествено. Това е. Ние показваме една симбиоза между природата и човешкото същество с тази изложба. Как тези две неща влизат в една прекрасна симбиоза. Това е. И трябва да се стремиме да поддържаме тази хармония. Да. Да не говорим за хармонията между хората. Това е другата тема на разговор. Така, на какво те научи фотографията? На финала сме. Фотографията ме научи да ценя красивото и да, специално мен е да ценя фотографиите на другите хора. Без никакви лоши мисли, винаги да оценявам труда на друг фотограф, който е направил нещо, независимо каква е фотографията. Той, и да насърчавам младите да се занимават с фотография, да показвам своя опит. Това е, което мен фотографията ме свързва с много хора. Не случайно преди
десетина години създавах и първия международен фотографски салон в България, международен фотографски салон Варна, в който 10 години дигнахме нивото на участието на млади фотографи в такъв вид изживявания. В Градска художествена галерия срещахме се, правихме откривания, така беше невероятно. Великолепно. Ако трябва да повтори живота си от началото, втори дубъл, пак с фотография, ще го наситиш? Да, само че щях да почна от едно малко по-друго ниво, не като знание. Просто щях да се отдам малко повече на подводната фотография в самото и начало. Не, че от 91-го година не снимам подводна фотография, но щях да й отдам още по-дължимото, защото в края на краищата вече искаме страшно много неща още да направя. А не знам дали ще не стигне времето, искам да отида целия свят. След като желанието е голямо, да, и са такъв, да, творчески семейен тандем, да, с Пламен, аз съм убеден, че това ще се случи. Да. Благодаря за тези откровения, желая успех на гостуването ви и в Бургас, и в София, и защо не в Европа. Да, тази злоба трябва да се види от много хора. Благодаря. Благодаря ти, благодаря. Юлияне. Уважаеми телевизионни зрители, в Минути за култура разговарях с Юлиян Недев, един от двамата фотографи, които направиха празник в художествената галерия Тенерифе, подводен рай. Може да видите до 1 февруари. Не пропускате това зрелище.